Ай! А това е мачка ни, брат. Един е тука. Оу, да. Набарахме място. Давай, брат, бе го. То направо си отива на автопилот. Ай, ба. Да, Балрон. Чао. Какви клетви, брат. Оле, майко. Това? То кола няма да го свалиш, Балрон. Няма да повярва някой, че да, Балрон, правим. Къде е Юли? Само така, бъде. Чакай да видя вената. Вената! Искам вената да видя.